Добре дошли в новия епизод на Натурален или не. Днес ще говорим за Николай Първанов или по-известен като Ник Фит. Но преди да продължим към видеото, който не се абонира за канала, моля абонирайте се. И също така ме последвайте в Instagram, където може да ми давате предложения за това, кой искате да видите. Нашумя доста последните няколко месеца, започна да прави влогове, които са доста гледани. И също така изгледа, че е доста приятен на хората за гледане като цяло. И хората естествено ми писаха и ме питаха, мисля, че е натурален. Прегледах му профилите, не видях място, където той споменава, че е натурален, но също така и никъде не споменава, че употребява забранени субстанции. Така че той не е от хората, които твърдят, че са натурални само и само да ви продадат нещо. Намерих две статии, в които се говори, че той употребява стероиди, но това не е било казано от него, това е нещо, което мислят хората, които са писали статията въз основа на снимките, които е качвал. За жалост не можах да намеря кой знае колко снимки от преди години, когато Ник е започнал да тренира. Намерих 2-3 снимки най-много, като на тях изглежда, че той определено не е в топ форма. Изглежда доста мазен, особено му личи на лицето. Няма тези широки рамена, които има в момента, така че неговата физика преди не е била нищо особено. В неговата Facebook страница има една снимка на неговата трансформация. Първата снимка е от 2011 година и следващата вече от 2014. Тоест той е успял да трансформира тялото си напълно в рамките на 3 години. Само забележете как изглежда на снимката от 2011 година. Той е значително по-мазен. Така като гледам на око, най-вероятно разликата е около 20 кг. Имам предвид 20 кг чиста мазнина между двете снимки, което е доста и сигурно му отнело доста време да се отърве от нея. Да не говорим, че също така е успял да качи мускулна маса и то в доста големи количества. Просто забележете, разликата наистина е уникална. За което му правило, наистина това е много трудно за постигане. Да си промениш тялото по този начин, само за 3 години, е изключително трудно. Единствено хората, които се занимават с това и най-вероятно са минали по този път, знаят, че не се става така от един ден за другия. Или от някаква проста диета или тренировка. Много хора си мислят, че могат да постигнат нещо подобно за 2-3 месеца, като приемат определени субстанции или правят определени режими, което не е така. Не е толкова лесно да качите мускулна маса, имайте го в предвид. На снимката от 2014 година вече има знаци от употреба или по-конкретно раменете и трапеца му, които са супер развити. И това е един от, може би, най-често срещните знаци на употреба. И така като гледам, най-вероятно това би било натуралния лимит. Не мисля, че нещо повече от това би могло да бъде постигнато натурално, а той го е постигнал за 3 години, като същевременно е изгубил и огромно количество телесни мазнини. Така че аз съм на нея, че най-вероятно тук е използвал нещо. Това не значи, че той не се е хранил правилно или не е тренирал както трябва. Естествено, тези неща са задължителни, за да се постигнат такива резултати. Няма как да вземеш едно хапче и да си удариш една инжекция и да изглеждаш по този начин, особено за този период от време. Има хора, които употребяват стероиди с години и не изглеждат дори наполовина на това, което изглежда Ник на снимката от 2014 година. Има още една снимка с трансформация, която искам да коментирам от неговата Facebook страница. Първата снимка е от 2013 и втората от 2014 и както виждате, той е качил чувствително количество мускулна маса и то в рамките на една година. Така като гледам, предполагам между 5 и 7 кг, което в предвид факта, че той не е бил начинаещ, е доста трудно постижимо от натурален атлет. Така че най-вероятно, за да го постигне това, е използвал някакви медикаменти или поне това мисля аз. Само обърнете внимание на раменете и трапеца. Наистина разликата в самата ширина на раменете му е огромна. На две от снимките забелязах, че има някаква разлика в зърната, което отново е знак, че е употребявал нещо. Мисля, че изглежда като начален стадий на гинекомастия.
Може да от самите снимки много често случва така, че от самата светлина и ъгъла, в който е застанал човека, все едно има нещо на зърната, макар и да няма. Но на тези две снимки наистина забелязвам нещо. На някои снимки раменете и трапеца му изглеждат направо нереални. И да, както споменах, стероидите спомагат с растежа на тези зони, но и генетиката играе огромна роля. В случая мисля, че Ник има просто генетично силни рамена и трапец. Има етапи, в които е бил доста изчистен, например на тази снимка изглежда направо супер. Сигурно голям процент от мъже ще каже, че това е перфектното мъжко тяло. Той има маса и също време е изчистен. Но не мисля, че количеството мускулна маса, което има той, е достижимо натурално. Мисля, че е над натуралния лимит, което отново е индикация, че е използвал нещо, че да стигне до тук. На последните му снимки, които най-вероятно са скорошни, изглежда, че е малко по-мазен, следователно неговия процент подкожни мазнини е малко по-висок, колкото на предишните снимки. Но масата си стои, даже смея да кажа, че е качил съвсем малко мускулна маса. Но отново е във форма, отново има преса, просто не е толкова изпилен, колкото е бил преди. От това, което видях, аз съм на мнение, че Ник не е натурален, но той е постигнал наистина уникална трансформация и му права ело за това. Много хора ме питаха какво мисля за него като треньор, за влоговете му, например. И изглежда, че голям процент от хората го мислят за измамник, че бил нагласил нещата, онова правило с фотошоп и не знам си какво там. И не знам защо България се плюем по този безобразен начин, когато някой се опитва да направи нещо със себе си, като цяло да се развива по някакъв начин. Той просто си прави реклама на услугите, аз също рекламирам моите услуги, не мисля, че има нещо грешно в това. Той не ви е опрял пистолет на главата да го наемете като треньор, той просто рекламира услугите си и някой, ако е заинтересован, му пише следователно, започва да работят заедно. Ама то нали е нагласено? Еми те повечето реклами са нагласени. Това няма абсолютно никакъв смисъл. Чух някои нещата, от които казва, не съм съгласен с голям процент от тях, но това са си негови работи. Той си има своите виждания като треньор. Аз не съм никой да му се меша. Не мисля, че информацията, която споделя, е опасна. Ако той беше казал нещо, което може да застраши здравето на човек, тогава наистина бих казал нещо по въпроса, но в случая той си има негови виждания просто. Той, например, е на мнение, че на зала не се ходи гладен, аз от друга страна пък фаствам абсолютно цял ден и ям само вечер. Както виждате, той си има негови виждания, аз имам мои. Това не го прави лош треньор. И не, Ник не ми е платил да го кажа това, просто се дразни, че хората плюят други хора, които се опитват да направят нещо в живота си. Това ще е всичко за днес. Надявам се ви е било интересно. Благодаря ви, че гледахте и до следващия път.